Porto the Future или вратата към бъдещето. Аз лично съм много изненадана от големия интерес за компанията, желанието на много хора да научат повече за нея и дори потенциално да кандидатстват. Много се радвам, че на това събитие се събрахме с толкова много хора, толкова млади хора, млади по душа, ученици, деца и всички в очите им се вижда този блясък, който е блясъка, който показва бъдещето. ЕПАМ точно в момента сме в процес на голямо разрастване и беше супер яко да видя толкова много хора тук днес, които имат интерес към технологиите и интерес да работят в тази сфера. От съвсем малки децата вече имат интерес към такива неща, които развиват тяхното въображение и им помага да се развиват в мисленето си.